Hola a todos, estamos acá en la capital de Bulgaria, Sofía. Y estamos junto a Stefan Petranov, con quien vamos a poder conversar sobre la economía de Bulgaria. Así que bueno, vamos a comenzar con la entrevista. Y bueno, muchas gracias. Nice to meet you. Nice to meet you. Okay. ¿Cómo describiría en líneas generales la economía de Bulgaria hoy? Започнах да казвам това, че според мен българската икономика в момента се развива сравнително добре. Темповете на растеж в смисъл на реален брутен вътрешен продукт, икономиката нараства последните години от порядъка на 3% годишен растеж. Безработицата е сравнително ниско, 4%, често пъти под 4%. Страната скоро ще влезе в еврозоната, така че за момента икономическото развитие е сравнително добро, но трябва да се отчете, че по моето разбиране и по различни изчисления, все пак тези темпове на растеж са по-малко, отколкото отговаря на потенциала на българската икономика. Тоест, би трябвало нашата икономика да се движи с по-високи темпове на растеж, което е във възможностите от порядъка на 3,5-4,5% би било най-доброто възможно за момента. En relación con la adopción del euro, ¿qué efectos concretos tendría sobre la competitividad, la inversión, tasas de interés, crédito y estabilidad macro? ¿Qué riesgos deberían anticiparse y cómo mitigarse? Аз ще започна с последното, което изредихте. Макроикономическата стабилност. Когато България се присъедини към еврозоната, аз очаквам това да доведе до по-голяма макроикономическа стабилност, защото в еврозоната финансовата система на България ще бъде по-стабилна. Ще бъде по-стабилна, защото банковата система ще има кредитор от последна инстанция. Ще бъде по-стабилна, защото банките ще могат търговските банки ще могат да получават финансиране от Европейската централна банка. Надзора над банковата система ще се упражнява от Европейската централна банка и всичко това би трябвало да доведе до една по-голяма стабилност на финансовата система. По-голямата стабилност на финансовата система би трябвало да доведе до по-голяма макроикономическа стабилност, като тук трябва да се има предвид, разбира се, и фискалната стабилност. Тя също трябва да е на лице. Тоест, влизането на България в еврозоната би трябвало да доведе до една по-голяма макроикономическа стабилност, което от своя страна очаквам да доведе до повишаване на инвестициите, защото един от факторите, които инвеститорите имат предвид, когато решават за инвестиции, разбира се, е стабилността на една страна. И България в еврозоната би изглеждала на инвеститорите като по-стабилна страна и както за външните инвеститори, така и за вътрешните инвеститори. Това би трябвало при равни други условия да води до по-големи инвестиции. По-големите инвестиции очакваме да доведат до по-високи доходи за хората в България и повишаване на конкурентоспособността на българската икономика. И понеже втората част на вашия въпрос е за рисковете, разбира се, има рискове, както винаги в икономическото развитие има и рискове. Аз виждам като рискове в краткосрочен план възможно повишаване на инфлацията.
При преминаването от едната валута към другата валута е възможно да има закръгляния, възможно да има известни спекулации и това да доведе до повишаване на инфлацията, но от това, което сме виждали в други страни, подобни на България, които са преминавали, които са влизали в еврозоната, от това, което сме виждали при тях, наистина има леко повишаване на инфлацията, но то не е голямо като размер и е сравнително краткосрочно. А в дългосрочен план също има риск и това е риска от възможно разхлабване на фискалната политика. Това може да се породи евентуално намаление на лихвите, което очакваме да стане специално за държавните лихвите по държавните ценни книжа, защото влизането на България в еврозоната ще доведе до увеличаване на нейния кредитен рейтинг. Това е, което се вижда за страните, които като България са били извън еврозоната и след това при влизането им, винаги се наблюдава едно повишаване на кредитния рейтинг, което е свързано с подобряване на стабилността на финансовата система и наличието на кредитор от последна инстанция, каквато е Европейската централна банка. Така че повишаването на кредитния рейтинг ще доведе до намаляване на лихвите по държавния дълг, което е добре, тъй като цената, на която България плаща, за да се финансира бюджетния дефицит, ще е по-ниска, но в същото време това може да доведе до някакво разслабване на фискалната политика, което вече би представлявало macroeconomiически риск. Productividad y tejido empresarial. ¿Qué palancas son las más efectivas para que Bulgaria suba en la cadena de valor y qué rol deben jugar las pymes? I think that the most important, мисля, че най-важните лостове, които трябва да се използват на сегашния етап на развитие на българската икономика, мисля, че трябва да се подобри образованието. Sí. И инвестициите в дигитализация и изкуствен интелект. Ролята на малките и средни предприятия, SME, означава малки и средни предприятия, ако правилно чух, въпросът ви е в тази насока. Ролята на малките и средните предприятия тя е много съществена в българската икономика. Голяма част от заетостта е в малки и средни предприятия, може би от порядъка на 75-80% от заетите в частния сектор са в малки и средни предприятия. Голяма част от брутния вътрешен продукт от частния сектор също се произвежда от малки и средни предприятия, така че те са много важни за България. И за това мисля, че добра политика би било те да бъдат подкрепени в този преход към дигитализация, към използване на изкуствен интелект. Би била правилна мярка държавата да ги подпомогне в прехода към дигитализацията. En muchos países las empresas estatales son cuestionadas por la eficiencia, pero cumplen funciones estratégicas. ¿Cuál es el equilibrio posible entre rentabilidad y objetivos sociales en empresas públicas? Y para aterrizarlo, ¿podría comentar brevemente cómo funciona el caso de la empresa de yogur búlgaro, propiedad, regulación, rol del Estado? Аз мисля, че добрият баланс за държавните предприятия е в тях да има нулева намеса на политиците. Когато това е изпълнено, има идеален баланс между интересите на предприятията и на обществото. Ако, разбира се, държавни предприятия има във всички страни, често пъти те играят много важна роля в икономиката, но
понеже са държавни, много често те са под влияние на решенията на политиците, под влияние на конкретното правителство, което управлява, и много често решенията в тях се взимат не от икономически съображения, а от съображения на управляващото правителство, политически съображения. Когато това е налице, те не са ефективни. Когато няма политическа намеса, а са ясни социалните цели на държавните предприятия, когато са ясно формулирани, когато се изпълняват от хора, които имат необходимия капацитет, и когато няма намеса на политици, те работят много добре и постигат целите си. Така че идеалният баланс е това, да няма политическа намеса в държавните предприятия. Колкото до българския йогурт, той е световно известен, бих казал. Той се произвежда в много предприятия в България. Това е млечен продукт, който се произвежда в десетки. В България има десетки предприятия от млекопреработвателната промишленост и всички те са частни предприятия, с изключение на едно единствено. Има едно единствено държавно предприятие, което произвежда йогурт. То е сравнително малко като производствен капацитет и като пазарен дял. Пазарният дял на това предприятие е вероятно някъде от порядъка на 4-5%, едва ли е повече. И то работи в условията на свободна конкуренция с всички останали предприятия, които произвеждат йогурт. Това, което то прави обаче стратегически и поради тази причина трябва да остане държавно, е, че то произвежда и пази една специална бактерия, която бактерия продава на различни млекопреработвателни предприятия, и от тази бактерия всъщност произвежда българския йогурт. Без нея не е възможно да се произведе български йогурт. И така че това държавно предприятие, неговото стратегическо значение, то няма голямо икономическо значение. Не носи някакви особени приходи на държавата и няма кой знае какви печалби, защото е малко предприятие. Но неговото стратегическо значение е да пази бактерията, благодарение на която се произвежда това мляко. ¿En qué sectores considera que es importante que el Estado siga estando y en cuáles considera que tiene que retirarse? ¿Y con qué criterios se debe decidir esto? Основният критерий е дали има пазар, дали има грешки на пазара, market failures. Това е основният критерий, дали един сектор трябва да има държавна намеса в него. На този етап това вероятно за различните страни и за различните сектори може да бъде различно. В България за момента важна роля на държавата все още има и трябва да има в сектори като образованието, средно и висше образование, здравеопазването, военната промишленост, енергетиката. Тези сектори за България все още държавата има съществена роля в тях и така и трябва да остане. За различните страни все пак това може да е различно. Mirando un horizonte de 10-15 años, ¿cuáles dos o tres reformas llevaría adelante en función del desarrollo? ¿Cuáles elegiría y por qué? Аз бих избрал реформа в образованието, защото тя е основата на всичко. Това е причината да мисля, че тя е много важна. Второ, бих
бих посочил инвестиции в дигитализация и изкуствен интелект, което е свързано с реформа в образованието. И също така за България на този етап е важна реформа, свързана с съдебната система и корупцията. В последните години има намаляване на сивия сектор в България, но сравнително погледнато с другите страни от Европейския съюз, все още сивата икономика е със сравнително голям дял и България има какво да подобрява в това отношение, както за сивата икономика, така и за корупцията и съдебната система. Bueno, that's okay. Bueno, muchas gracias por su tiempo, muy amable. Bueno, espero que te haya gustado el video, que lo hayas disfrutado esta entrevista acá en Bulgaria. Espero que puedas comentar lo que vos creas necesario, que puedas dar me gusta, que puedas compartir y desde ya no te olvides de suscribirte y nos vemos en la próxima.